Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling. И здравейте хора, аз съм Монстърчо, а това е епизод номер 4 в България Крафт, което това искам да ви дам информация. Току-що минах джампа и взех наградата и ви дава ето това про двойка и 5 леда и там 2 клея. И ти вече си минал джампа. Минимум голд, т.е. да го отворим след 5 дена. И вече сървър е рестартиран официално. Не знам дали е официално, понеже спавна си същия и може би е лаковете, но сървърът е рестартиран, понеже имаше доста лакове в сървъра. Повечето хора имаше по минимум 15 спаунер Iron големи и лагваше. И сега не строя един Iron голем спаунер 500 там, мисля, че струва спаунерс. И сега ще ви кажа. 1 милион. Което е доста, или 300к преди струваше, което сега доста така, 500к, Villager спаунер, Spider спаунер и което са доста ефтини, а за томболата не се преценете, ще си я бъде и като влезете в сървъра, може да си сменяте времето на ден, може да си го правите на нощ. И не знаете си го това, ревю не е покана, само ще покана част. Това какво беше? Да. Кажете шайна YouTube. И така. И ще мисля, че спава е малко по-манечък от предишния, но не съм сигурен. Но тези умирания, не знам за какво имам едно умиране и много убийства, влезаш точно преди един час и въобще не съм се бил и не съм умирал, а за какво ми пише, не знам. И да, това май е спавна. Ще премина War Ban. Ще ви покажем някой ларва, понеже аз томболата както така, примерно седите 2 часа в сърва и идвате от банката. Пише в момента сега си милион 3 минути, защото преди малко съм си взел. И ми даде колко? $300 за 3 минути. War бонус. Така. War бонус пак ви дан по двойка и 4 лега. Warp Cars. Новото да е са колите и коли мотора има. Но оунер на сървъра по-натам в клипа ще ви покажа колата как се движи, мотора как се движи, но това по-натам, понеже в момента колите и моторите само са сложени и не се продават. В момента се тестват моторите и колите, но като бъдат сложени аз ще снимам клип само за мотори и коли и ще ви покажем как се движат. За да си закупите, да, вече ви обясних, за сега не се продават, но ще се продават. Тестват се все още. 480 и моторите. Честно ви казвам, кажете точно, това е темата сега. Кажете кое ви по-кефи мотора, ето ви го мотора, или колата. Мен лично мотор много не ме кефи, колата ми по-ме кефи. Бих искал тази росовата. War Krates. Не, жулатата. Моторите не са много добре ги направили. Като истинския живот. Наградите, нови награди има ли? 25к. Стягата, мисля, че... да, и кит VIP. Не знам това минале... имаше ли го, но сега го има. Enchant.
Това е Warp, да показваш видео и купувате си Warp, купувате си XP и така. Warp End. Така, ще ви ги покажа всичките ларпове, понеже в ревюто не ви ги показваш, така. Всички. Така, това е Warp-ента. Не знам, понеже там не е мисля, че няма PvP, а тук долу има PvP. Дупката доста ме кефи. Лично доста са се погрежили админите за дупката. Мен лично не ме кефи. Warp-event, извинявам се. И тук, опа, Chrome Event, само тук в този сервер Chrome Event. Всеки събота и неделя печели Chrome. Значи в събота и неделя печелите, това е само тук може да спечелите къща. Тоест, примерно, админите сторят някаква рандом къща и сторят къщи и ги раздават. И тук седите под на чествате и ви ги чупате или сбъркате. Все още не съм участвал но трябва да снимам клип, когато съм на евент. Warfood. Идвате тук и... Не сега малко си нафармил. И така. Фармите си храна и си се отдалечавате надалеч. Идвате и... Така, и се ги бият. Мога в FPS. В FPS-то е забранено наказание един ден и тук скачате и се биете. Вау, дървозер. И самоят так лав. Фри работа имате, защото толкова малко FPS играе. И тук си взимат примерно взех си кожен сет и такива. Аз си взех сега да ви покажа. По инфото има някакво променено. Това са ви правилата. Jobs аукцион, ако не знаете как да пускате. Даже аз сега ще ви го пусна. Out 16, примерно напишете. Out 16 е бройката, а едното е паричката. Но не е след малко YouTube информация. Тоест, ако искате да станете и вие ютубър като мен, трябва на 250 лайка. Следващото нещо е да снимате и да качвате цяло ревю на сървъра. След като изпълните тези две отстъпки, го пишете на онера. И това са ви правилата. Warp Jump. И това е, като пуснах колите и моторите, ще има клип само за коли и мотори. Понеже аз много искам, абсолютно много искам кола и мотор в някакъв сървър да карам. Даже повечето от вас знаете, че аз си падам повече по колите, по-малко по моторите. Така. Но и по моторите, по пистовете най-вече. Но да не преминаваме към тази тема. Kit PvP. Вече има Kit PvP в сървъра. Но то няма хора и... Не знам. Какво трябва да ми обясня оунера. Лиаев, смине, опа PvP. Опа PvP. Миналия път ви показах за OP PvP-то, но
не ви показва откъде се взимате айтемите. Примерно идвате тук и отваряте този чест. И правите така. И взимате си 2 сета час. И отивате на другата страна. Правите пак така. За полушантите можете много повече. Така. Примерно как се подготвите за PvP. И така. Отивате на този чест. Взимате 64 лева. И взимате голденките. Но голденките не ви трябват. И скачате на PvP. И имате 2 сета. Пиете полшенките. Там какво правите. Правите се така, биете се с брадата, знаете, че чупите се. И ако виждате, че умирате, правите така. Ядете лек и се биете. И ако искате да спасите, така. И следващия варп. Опа. Варп PvP. Показах ви за OPPVP-то. OPPVP-то доста красиво. Гледай, тук има ли? Не. Виждате, доста са си играли админите за вас да си го поправят. UR PvP дупка. Дупката е променена. Минава си. Добре, къде е тази PvP? Дупката не я вижда. Warp Repair. И Warp Repair. И да покажа. Да. И да, това беше всичко от мен. Надявам се, че първи ви е харесал. И ако искате да си купите спаунерс, пишете спаунер и примерно си купувате някакъв спаунер и натискате. И ако е така, не забравяйте да го харесвате, да се абонирате и да го споделите с приятели. И забравя да кажа, имам нов микрофон, може би вече сте забелязали. И ще направя за клип за моторите колите и вече и елате, влизайте в сървъра, да оцеляваме, понеже е рестартиран, да може да се развиете и да скачаме на PvP, да имаме лета. И това беше всичко мен, хубав ден и довиждане, абонирайте се.